Нашите предци са се погрижили да оставят такива мистерии и загадки по цял свят, че все още да се учим от тях и да си задаваме въпроса по-напреднали ли са били от нас. Как бихме си обяснили строежа на древните монументи, като вземем на предвид, че някои от тях тежат близо 100 тона? И защо първо повечето от тях си приличат по архитектура и второ сякаш са свързани в една още по-голяма земна мрежа? Ще разберем всичко това в новият епизод на Скритата реалност. Добре дошли, изключително ми е драго! Ако се вгледаме в разположението на повечето монументи, ще забележим, че повечето от тях могат много лесно да се свържат с прави линии, сякаш древните строители са използвали напреднала технологична форма на геометрия и математика. До ден днешен няма учен, който да знае кой е построил пирамидите в Гиза и каква е тяхната цел. Пирамидите не са споменавани в никакви древноегипетски текстове, което ни води до заключението, че древните египтяни не са строителите на великите монументи. Вътре в тях няма намерени никакви остатъци от факли, което означава, че който ги е строил е използвал по-различен източник на светлина, силно вероятно електрически. Скорошни проучвания доказват, че египетските пирамиди са доста по-стари, отколкото се смяташе, вероятно построени от някоя древна цивилизация, далеч по-напреднала с познанията си за космоса от всичко, което бихме могли да си представим. Но как всички тези огромни монументи са били построени и как на пръв поглед тези обикновени хора, както са ги наричали на Земята, са успели да построят Великата пирамида в Гиза и да я разположат точно в географският център на Земята с едно много малко отклонение? Трите пирамиди в Гиза са подредени така, че да образуват Питагоровия триъгълник, формирайки страни с пропорции 3:4:5. Разстоянието между Хеопсовата пирамида и центъра на Земята е равно на това между Северният полюс и пирамидата. Знаехте ли, че през 1877 година уважаваният учен Чарлз Пиаци Смит публикува уникалната информация, че Хеопсовата пирамида лежи 31 градуса източна ширина и 30 градуса северна ширина. 31-я меридиан е най-дългият на Земята, а 30-ят паралел най-дългият земен паралел. Те се пресичат на две места. Едното е в океана, а другото в платото край пирамидите в Гиза. Голямата пирамида е ориентирана точно по 4-те посоки на света, като отклонението й възлиза едва на 0,06%. Точността на ориентирането съответства на прецизността на атомен часовник. Обиколката на пирамидата, разделена на удвоената й височина, дава стойността на числото π и се намира в същото съотношение, както обиколката на кръга към неговият радиус, а именно 2π/1. Как изобщо е възможно това без знания и умения, например да прелетиш над глобуса, за да изследваш всичко с необходимите машини и апарати? Хората от тази ера не би трябвало да са знаели, че изобщо живеят на глобус, камо ли да построят прецизно централизирани монументи. Всички много добре знаем, че специално пирамидите в Гиза са невероятно постижение, което не би било възможно без висше разбиране в геометрията, астрономията, физиката и математиката. Нито една историческа сграда не е вълнувала и очаровала толкова много хора през вековете. Сякаш това е една история без край и може би за това една древна арабска поговорка гласи: страхът на световете е времето, а страхът на времето са пирамидите. Приблизително теглото на голямата пирамида е около 6 милиарда тона. Ако умножим това по 10 на 8 степен, ще получим приблизително масата на планетата Земя. За строителството й са използвани около 2,3 милиона каменни блокове, всеки от които е тежал средно по 2,5 тона.
Друг шокиращ факт е, че координатите на голямата пирамида пасват едно към едно с мерната единица, която изчислява скоростта на светлината, приблизително 300 000 км в секунда. Как изобщо някой може да обясни това с разбиранията ни до момента? Въпреки големият ни технологичен напредък, и в момента ще ни е изключително трудно, ако се опитаме да построим копие на голямата пирамида. Не отричаме това, което са построили древните хора, но наистина ли са успяли да построят нещо подобно с пръчки, камъни и пясък? Или както някои автори предлагат, те са притежавали далеч по-напреднала технология от това, което ние сме готови да приемем. Освен това, не може да не си помислим, че всички такива древни монументи по цял свят нямат обща връзка или вероятно са били систематизирани от същества, които древните са наричали богове, а днес познаваме като извънземни цивилизации от родовете Анунаки, Сиви, Плеядинци, Башар, рептилии и много други. Какво друго би обяснило всички тези древни големи монументи, които са на хиляди километри разстояние по света, а имат изключително сходни прилики? Изглежда така, сякаш са имали обща цел и всяка една древна култура на нашата планета е изпитвала нуждата да постави огромен монумент на конкретна локация. Много изследователи вярват, че тези древни монументи не са произволно поставени, а всъщност са свързани по уникален начин с изключителна точност за една по-висша цел от нашето разбиране за света. Освен че древните монументи са свързани един с друг, те съвпадат и с конкретни съзвездия. Както се казва в един документален филм, изглежда сякаш съществува забранено правило, което казва: колкото по-древно, толкова по-точно, колкото по-древно, толкова по-сходно. А както добре знаем от един от принципите на Хермес, каквото горе, това и долу, каквото долу, това и горе. Тези съвпадения често биват пренебрегнати от книгите по история, но всеки един от тези монументи ли е поставен съвсем случайно на тези места? Нубия, пирамидите на Канарските острови, Перу, Мексико, Испания, дори Гърция, олмеките, майите, египтяните, инките, шумерите и други, които са съществували преди тях, са били водени от по-интелигентни същества. Кой ги потикна да създадат своите храмове, пирамиди и монументи по такъв начин, че обединени заедно да изграждат една глобална връзка, която едва наскоро беше открита от изследователи? Но нека да видим всъщност какво ни казват древните. Ако се върнем назад в историята, ще открием, че древните цивилизации винаги споменават, че тези структури са били или построени от боговете, или построени за боговете им. Защо са решили да посветят цялата си работа в името на боговете, ако са построени от обикновени хора, както се смята? Римляните, например, никога не са посветили това, което са създали, на някой друг, освен на самите тях. Те са били изключително горди, че са построили такива големи колизеуми, храмове, мостове и сгради. За времето си са били изключително напреднала цивилизация и, както всички знаем, с най-могъщата Римска империя, но дори тогава, с всички възможни средства и познания, не са успяли да построят нещо от калибъра на пирамидите в Гиза, камо ли нещо с размерите на Босненската пирамида, за която се смята, че е най-голямата на планетата Земя. Напишете коментар отдолу и оставете един лайк на това видео, ако искате да направим епизод специално за Босненската пирамида. Информацията е наистина изключителна. Също така се абонирайте за канала, ако още не сте го направили, с камбанка, за да не пропускате видеята всеки понеделник, четвъртък и събота от 18 часа. Сега, има две теории, които се занимават с това и може би обясняват мистерията на всички паметници и монументи. Първата е за това, че духовната връзка на планетата ни е задържана в тях чрез тетраедъра на енергия и че пирамидите са разположени точно на точката, където тетраедъра съвпада с повърхността на Земята. Това потенциално може би обяснява точността на локацията им като начин да балансират и хармонизират цялостната енергия и вибрационно поле на Земята. Магнитните аномалии като Седона Вортекса, който може да се забележи ако се посети на място, зоната на тишината в Мексико, Бермудският триъгълник и морето на дявола са само част от причините изследователи да се поинтересуват по-надълбоко за това, коя е първопричината и на къде ни води тя.
Втората теория ни води към така наречената земна мрежа, в която пирамидите са използвани, за да генерират свободна енергия по цялата планета. Тази теория поддържа идеята, че древните съвсем целенасочено са построили монументите си на конкретни енергийни линии, за да може, когато се свържат заедно, да образуват една голяма мрежа от енергия. Цялата теория, общо казано, представлява това, че планетата ни е един голям кристал, където енергията плува постоянно през конкретни вибрационни полета. Интересното е, че преди теорията за земната мрежа изобщо да съществува, преди хиляди години, един древногръцки философ прави първите стъпки към това да идентифицира конкретни местоположения на Земята. Това, което той прави, е изключително интересно, тъй като той описва Земята като направена от 12 петоъгълни лица и 20 вихъра на повърхността. Ако вземем всички тях, обединим ги и ги отбележим на картата, ще разберем, че има геометрични образования, които се появяват между тях и всичко изведнъж става свързано. Всъщност, Платон пише, че има световна душа, която той описва като сфера, съставена от 120 равни идентични триъгълника. А ако трябва да го цитираме, той казва следното: светът е всъщност живо същество с душа и интелект, един видим обект, който съдържа всички други живи обекти, които по своята природа са свързани. С постоянното развитие на науката много изследователи и учени смятат, че Платон е бил прав. Един от тях е бил небезизвестният Никола Тесла, който е имал няколко разработки за свободната енергия по цялото земно кълбо. От 1888 до 1907 година са проведени купища експерименти, в които Тесла прави заключението, че Земята е идеален проводник, като вярва, че енергията може да се прехвърля на хиляди километри разстояние, без спадове. Той също открива, че естественият електрически заряд на Земята може да осцилира. Когато въведем безжичната система, целият свят ще се превърне в един голям мозък. Ще бъдем в състояние да общуваме един с друг, независимо от разстоянието. Не само това, че чрез телевизията и телефоните ще можем да се виждаме и чуваме едни други, сякаш сме един до друг, а инструментите, с които можем да правим това, ще бъдат невероятно прости в сравнение с днешните телефони. Човек ще може да носи едно такова устройство в джоба си. Бил е прав за телефоните и телевизорите, тогава защо да греши за цялостната безжична система, която работи на принципа колективно съзнание? Днес, благодарение на модерните ни технологии, имаме шанса да научим за електромагнитните полета, аномалиите и енергиите на нашата планета, но преди хиляди години как древните са знаели за всичко това? И май не само, че са знаели за тези енергии, но и са знаели как да ги използват. Като поставят монументите си на конкретни точки, за да образуват заедно една голяма енергийна земна мрежа. Това може да бъде видяно от Америка до Европа, Африка, Азия и дори Антарктика, където има доста останки от древни цивилизации. Минимум 10 000 години хората наблюдаваме звездите, изучавайки ги във всеки възможен детайл. Много от древните култури споделят вярата за това, че ние идваме от звездите и може би за това е отделено толкова много време и енергия в изучаването на космическите тела. Съзвездието Орион, например, е едно от най-разпознаваемите в днешно време, като местоположението му е такова, че може да бъде видяно от цялата планета. От древните египетски текстове знаем, че те са вярвали, че техните богове са дошли от колана на Орион, което си е група звезди, и от Сириус във формата на хуманоидни същества. Трите пирамиди в Гиза са едни от най-завладяващите и древни структури на цялата планета. Най-интересното – трите пирамиди в Гиза са в перфектно отражение на трите звезди от пояса на Орион. Те симулират с голяма точност звездите Делта Орионис, Епсилон и Зета, които съставят пояса на Орион. Ето една снимка от въздуха на платото Гиза. Нека обърнем внимание на начина, по който са подредени пирамидите. На пръв поглед изглеждат несъвършенно позиционирани. Но несъвършенно за кого и спрямо какво? Класическите египтолози, за които сме си говорили, които казват, че не съществуват и входове в Сфинкса, казват, че това е чиста случайност или просто грешка.
Струва ми се, че е далеч от грешка пирамидите да са подравнени точно по звездният пояс. Нека сега да го сравним с коланните звезди на Орион и нещата стават малко по-различни. Робърт Бауъл и Адриан Гилбърт разкриват, че пирамидите далеч не са били използвани като гробници, даже изобщо не са били гробници. Казва се, че са служили на фараона като врата към звездите. На 48 км северозапад в столицата Мексико се разполага мястото на боговете или древният град Теотиуакан. Още едно чудо на древният свят, което съвпада с съзвездията. Този град е бил един от най-големите в света с популация от 150 до 200 хиляди души. Произходът му е неясен, като няма никаква информация кой го е построил. Построен е хиляди години преди появата на ацтеките в Мексико, като комплекса в Теотиуакан съдържа 3 пирамиди, 2 по-големи и една по-малка, които отново се свързват с колана на Орион, давайки много видна прилика с пирамидите в Египет. Друг интересен факт е, че градът изобразява нашата слънчева система с огромна точност. Точно за това и голямата пирамида там е наречена гигантската пирамида на Слънцето. Също някои хора вярват, че платото изключително много прилича на компютърна дънна платка. Почти всички паметници и монументи по света са свързани с звездите над тях, тръгвайки от Гиза, през Мексико, през древните села на Хопите, чак до Северна Англия и поле, което датира от 3500 година преди Христа, което също съвпада с Орион. Същото може да бъде казано и за пирамидата Жион в Китай. Очевидно е, че пропускаме доста голяма част от нашата история. Древните цивилизации са били много по-напреднали, отколкото си мислим, и остава въпроса дали вярваме на всичко това, което са ни оставили. Съществувала ли е цивилизация, която е имала такава намеса, че е повлияла върху развитието на цялата планета? Какво според вас е обяснението всички монументи по света да си приличат толкова много по архитектура и дизайн? Нямам търпение да разбера какви са вашите коментари и допълнителната информация, която винаги давате, за да обогатите скритата реалност. Поклони, благодаря за това взаимодействие. Не си мислете, че сме приключили с египетските пирамиди. Напротив, тепърва започваме. Бъдете много здрави, оставяйте вашите идеи или предположения за това какво съм ви приготвил за напред в следващите епизоди на Скритата реалност. Вече сме и доста хора. Искам така да ви се похваля, защото благодарение на вас това нямаше да се случи. Екипът постоянно се разраства. Ако някой от вас се интересува да се включи към целият екип, който стои зад правенето на видеята всяка седмица, зад целият дизайн и зад субтитрите, зад всичко, което правим, пишете на имейла sharewithchoco@gmail.com, за да се разрастваме още повече и да доставяме информацията, която си струва да бъде видяна, чута и разказана. Поклони, благодарим и до следващия епизод.